от вас ще се срещна с главния прокурор. В момента? Да, така. Да. И ще изложа всички факти, които аз имам за оказана... Чакайте, някой ви е звънял, заплашвана сте? Няма да отговарям повече на въпросите ви. Казах. Ама имате притеснения за себе си, за здравето си? Не, не. Аз за какво? Защо тогава? Казвам само, че... Заплашвана сте? Не, не. Какво ще... Какъв натиск е оказван? Казвам само, че през периода, този 9-дневен период, в който аз се срещах с всички, имаше определен натиск кой да бъде и кой да не бъде. А ще дадете имената на хората, които са ви се обадили на главния прокурор? Да, не, няма да ми кажа. Не сте заплашвана? Не са ви извивани ръце? В смисъл, заплашвана какво мислите? Нямам представа. Не, значи той е намеса. Намеса. В смисъл, обажда ви се някой, срещате се, как изглежда? Срещи и така. Всичко, вижте, през цялото време аз съм провеждала разговорите си в сградата на Народното събрание, след като това бе уточнено между президента и председателката на Народното събрание. Очевидно, обаче хора са имали телефона ви, звънели са ви, срещали са се с вас, казвам, за да ви оказват натиск. Това казвам. От тук ще отида при главния прокурор и с всичките факти. Колко души? Един, трима, пет? Които разполагам, ще ги дам на главния прокурор. За колко души става въпрос? Да не е или да е? Политически. От политици. Ама Кали Стоянов да е или да не е? Да не е. А натиск да е...